Здравейте! Здравейте и добре дошли на днешната ни астрологична среща. Ще си поговорим за Венера, която преди няколко дни направи много важно движение в своята орбита. Навлезе в знака Риби. Нещо, което се случва за трети път през тази година, но е важно, защото три за щастие, надяваме се този път това движение да донесе истинските ползи, които Венера сама по себе си предоставя. На 13 април се случи влизането на Венера в Риби, като преди това тя беше ретроградна. А, този транзит има изключително значение, защото в знака Риби Венера е екзалтирана, което означава, че тя се чувства у дома си и проявява своите качества в най-възвишен вид. Този знак е свързан с духовност, с състрадателност, безусловна любов. Това са положителните качества, които бихме искали да си вземем от този знак и пребиваването на Венера в него. Възможно е и се надяваме това движение да ни доведе до изцеляване на сърцата и пренасочване на отдадеността ни в правилни цели. Ключовия момент в този транзит е срещата на Венера с Сатурн, който също влезе в знака Риби. Този съвпад е като финален изпит за всички уроци, свързани с любовта, самооценката, финансите, с това дали сме верни на сърцето си и изобщо по какъв начин обвързаностите, които сме създали в живота си, служат на венерините цели и са в унисон с нашата истинска същност. Кога ще бъде това време? Между 19 и 30 април ще е най-интензивната фаза на този изпит. През своето движение през знака Риби, Венера преминава през три накшатри. Вече знаете, че това е специфично за ведическата астрология. Освен знаци, имаме и лунни знаци. От 29 март до 24 април Венера ще бъде в Пурва Бадрапада, период на трансформация, на изгаряне на старото, освобождаване от миналото. После ще навлезне в Утара Бадрапада от 25 април до 16 май. Това ще е фаза на възстановяване, задълбочаване на истинските обвързаности и духовно обновление. В Ревати ще бъде от 16 май до 30 май, където вече е максималната екзалтация на малката благодетелка. Там тя ще достигне своята пикова сила и ще ни дари с изобилие и, дай Боже, с достатъчно благословие. Основната тема на последната фаза в този транзит е преминаването от илюзии и разочарования, защото през това време, освен че беше ретроградна, заедно с Нептун и заедно с Рахо, по-любовните, по-финансовите теми е имало вероятност да си построим някакви такива замъци, представи, които сега им е времето да излезе наяве, кое от тях е реалност и кое не. Така че през този последен период ясна визия за това какво наистина желаем, какво искаме да се посветим и къде искаме да поставим фокуса на своята обвързаност, защото Сатурн е този, който няма да търпи фриволности и който ще даде дозата сериозност, дозата ангажимент, дозата отговорност към това, което обичаме, към тези, които обичаме и това, към което сме се посветили и сме избрали да посветим себе си. Интересното е, че двете планети, Венера и Сатурн, ще се движат през цялото време заедно, така че няма мърдане от този урок. Какво очаква всеки един астрологичен асцендент? Вече знаете, че в ведическата астрология асцендента е водещия знак, на база на който четем своите прогнози, след това лунния знак и накрая евентуално слънчевият. Детайли за всеки асцендент в общността женска синергия. Всъщност от април до май е кулминацията на дълъг период на трансформация още от началото на годината. Не само Венера и други планети и положения го благоприятстват, но съвпада на Сатурн и Венера придава сериозност и дългосрочна перспектива на уроците, свързани с любовта, ценностите и себеоценката, така че бъдете внимателни в това, което мислите, чувствате и действате и излъчвате. Специфични предизвикателства има, както виждате, за всеки знак. Обща тема е възвръщане към автентичността, изцеляване на сърцето и установяване на здрави граници в отношенията. Това на първо време е лични граници, граници с партньора и граници между двойката и света. Докато преминаваме през тези три накшатри,
Пурва Бадрапада, Утара Бадрапада и Ревати, изгаряме старото, изцеляваме настоящето и получаваме благословиите, които сме заслужили. Това е време да бъдем внимателни и нежни към себе си, но да не бягаме от отговорност за собственото си щастие. Нека да използваме този последен транзит на Венера в Риби и да приемем напълно уроците, които ни предоставя, защото Венера е добра планета. Начинът, по който предоставя уроците, е нежен и добър. Да се възползваме от това и да се подготвим за новия цикъл на растеж. За мен беше удоволствие да ви споделя цялата тази информация. В Женска синергия разглеждаме по идентичен начин всяка седмица влиянията на планетите. Всяка участничка в нашата група знае своите астрологични фактори и много точно може да разбере за кой знак прогнозата има изключително силно значение за нея. Разбира се, че имате възможност за индивидуална консултация, както по коучингови теми, така и по астрологични фактори и въпроси, които ви вълнуват и които искате да знаете какво влияние ще имат върху вашия живот. Така или иначе, моят подход към работата по себеразвитие и себепознание е холистичен и използвам всички познати от мен техники, за които съм обучена и квалифицирана. Благодаря ви, че бяхме заедно през изминалия, може би, час. Пожелавам ви хармоничен, спокоен и автентичен ден. Чао и до скоро!